Това е Делян Пеевски. Политик, медиен магнат и най-спорната фигура в България. Но кой е той наистина? И защо целият политически елит му се кланя? През 2013 година беше номиниран за шеф на ДАНС. Назначението му предизвика масови протести и падна само за 24 часа. Но това беше само началото. Пеевски изгради медийна империя – телевизии, вестници, сайтове. Критиците казват, че я използва за атаки срещу опоненти и създаване на обществено мнение. Върховният удар дойде от Съединените американски щати и Великобритания. През 2021 година го санкционираха за значима корупция. Според тях, той злоупотребява с властта си за лична изгода и изнудване на бизнеси. Въпреки това, той остава в парламента и продължава да е една от най-влиятелните фигури в страната.